Здравейте, хора! Днес ще убивам и Доуи. Да, в Playtime Chapter на Netflix 4. Айде, да започваме. Между другото, това е третото видео, което качвам в един ден и са ми първите 3, не мога повярвам. Те, че хора, абонирайте се, ако искате още такива яки видеа, лайкнете видеото. И да, нека започваме. Рол. Айде, нека да почваме. Сега започва битката за долу. Сега ти мога да го разкараш. Айде. Да трябва да се кучнеш. Между другото, като не знам дали имат играта и дали го знаете това нещо, но като страните огън и като отидете на кът стената, огънят се остава. Ето. Както виждате в момента. Трябва да се бия с долу бата. Еми все пак, че днескаш за сега това е клипът. Клипът, да. Айде. Айде, Доуи, идвай тук, моето момче. Това е Доуи. Значи няма го хващаме, защото той може и там да се качи. И да стреля. Се качим. Айде да пътим. О, този път не се качи. Да, сега ще се качваш ли? Да. О. Айде! Победихме го. Айде, дой, кажи с Богом. Бум! Напакато! Саде трафон. Не, мачно, гора. Не. Не. Добре. Не. Защо, бе? Спадна.
Изключи го. Да, няма проблем. Аре бе, къде ти място? Хайде ви. Hello? It might be in there. Да. Пълно толкова лесно. Я не ми прощавай, долу. Kill you! Kill everyone who hurts me! Така. Айде бе. Can't trust anyone! Potential voices lie! You lie! What? I tried to be better, to be who they needed. Smart enough, not good enough, not... Sorry. I'm sorry. Да. Я пишете обаче в коментарите, искате ли да... Пишете в коментарите, искате ли да... видеята, искате ли да правя маратон, да започна от нулата в Puppet Tentacle 4, не на New Game, Load Game там дето е, и да правим маратон на видеа. Искате ли? Или направо на едно видео цялата игра издумкам. Да я издумкам. Как мислите? Как искате? Пишете в коментарите, а от мен чао!